Имах добрата възможност да се запозная с продуктите на Данон преди 1994 година, когато участвах на международни конгреси по хранене, на които Данон излагаше своите продукции. Бях буквално изумен от широката гама здравословни продукти и съжалявах, че на българския пазар тези продукти не са известни. Когато Данон дебютира на българския пазар, имаше известни съмнения от нашите потребители, че това е йогурт, че това не е чистото българско кисело мляко. Тогава Българското дружество по хранене и диететика решително се намеси и разсея тези страхове пред хората. И в течение на годините продукцията на Данон се наложи и се радва на уважението и положителното отношение към всички тези продукти. Желая на целия колектив здраве, творчески успехи и все така да продължават приятно да ни изненадват с нови здравословни асортименти на пазара.